Продължаваме стрейтер, Ставрин, не се полука за задно. Стрейт. Браво. Той е помадрял, бе. Малко лъкъл му вдадох с нощи. Да. Айде газ! Продължаваме напред, дами и господа, вече сме поне 3 пъти по-напред от миналата година. Тихо сега да надолу чат. И сега, дабл стейджер или... Рао, добре! Имаме го! Yes, бе! На 200 финиширахме! Не се пребих! Браво, момче! За първи път в историята! Браво, бе! Всичко се изпълни, айво, момче! Това е много добре! Много е готино, като те паднеш. Рядко ми се случва. Петър, къде тръгна? Си да изтискам едва, чакам тук от 2 часа. Заслужаваш ли сега? Заслужаваш си. Добре беше. Айде до година пак ще те тренирам. Доволен съм. Много яко направих сигурно, почти така, както го планувахме с тренера. Да не ми се кара много.